Така, нашия редактор е направен до менюто. Вижда се всичко. New, Open, Save, Save As и Exit. Edit задължителни няма, но аз ще предложа като Copy-Paste. Undo и Redo са за допълнителни точки. Select All също. Формат предлагам фонт. Задължително е. Background ще го покажа. Нашия текстов редактор няма още текстова кутия. Rich Text Box в най-често срещаните компоненти 2 пъти или просто го изрисуваме. Задължително Rich Text Box да е след менюто, защото иначе с закрепването му ще вземе цялата форма и менюто ще го покрива. Нашия текстов редактор има вече горе-долу завършен вид, с изключение на заглавието. Затова на формата записвате име на вашия текстов редактор, и за празния файл това е централното име. Готови сме, разпънахме текстбокса, можем да започваме да добавяме елементи, основните действия на елементите в менюто. На New. Да, забравихме да пренаименуваме елементите, за да станат те по-говорящи. Както сме се разбрали, Manual New, Manual Open, на Save, на Save, Manual Save, на Save As, Manual Save As. Една дума, без интервали. За да бъде идентификатор, разбираем от Visual Exit, Manual Exit. Абсолютно идентично за Edit, Undo, Redo, Copy и Paste. За Paste има шорткътове, всичко това е да е говорено в Properties-те се задават свойствата на менютата. В въпросите са, ако случайно имате умогласкания какво точно се прави. Select една на формат останаха двечки, на фонд, важно. В текстовият редактор ще имате точки за допълнителни от тези задължителните елементи. Това може да е about block, може да са вкарани действия на път, copy-paste, undo, redo. Тук трябваше да впишем на background. Дано се чува добре. И така, готови сме за основните действия. Това е задължителното. На New текстовият бокс трябва да се изчисти. Да, обаче тези неща чисто празна форма.
На New Click имаме изчистване на Rich Text Box. Да проверим името на Rich Text Box, ще го коментираме много пъти. Така че трябва да е изключително кратичко. Предлагам RTB. Готово. Значи пак на New Rich Text Box да се изчисти. Два начина. Rich Text Box Clear или аз веднага ви предлагам другото. Rich Text Box .text, т.е. цялото съдържание да е празно. Готово. Отиваме да вкараме действие на Open. Тук трябва контроли. Open Dialog Box. Намира се в секцията Dialog. Затварваме ги малко. В Dialog, Open Dialog. From Dialog ми трябва Save Dialog. Open Dialog контролата ще я прекръстим с Open Dialog. Open Dialog View прозорец. From Dialog View прозорец. Save Dialog View прозорец. Да, имат кратки имена. На Open трябва да отвори диалогов прозорец за избор на файл, така че OpenDLG .show dialog. Естествено, че тук трябва да добавим отпред настройки на контролата. Настройките включват и са задължителни филтрите. OpenDialog има филтър String, който беше с двойки за показването. С интервал и правата черта за звездичка, маската. OnFile се показва, звезда действа като маска. Текст files звездичка.txt doc files ще ги кръстим Word files звездичка.doc и Rich Text files звездичка.rtf. Готови сме с филтрите. Може да се сложи и Initial Directory. Open Initial Directory. Тук е добре да използваме директорията на приложението на application. Пак само няма. Вие виждате, че има много приложения. Също обаче може да кажем Startup Pad, откъде се е стартирало приложението. Така винаги ще се отваря там, където е exe файла и нашите файлове ще се събират там. Нашите файлове ще могат да са в отправна точка от там нататък. Това става с плюс. Добавяме наклонената и обратна. Трябваше да са две, защото е escape символ. От папка files. И така, готови сме с show dialog. Можем да го изпробваме. Какво трябва да след като отварянето на диалоговия? Значи до тук са настройките на диалоговия прозорец, тук е самото отваряне, а сега трябва вече да отворим файла, в
контролата Rich Text Box. Load е метода. Load файл имаше два параметъра. Open Dialog, върнатото от Open Dialog файл name и второто формата, с който работим. Тук пишем Rich Text Box string type plain text. Готово. Може да изпробваме какво сме направили. Това са основните действия. Задължително е кавичките на БГ Зейнов. БГ Зейнов, plain text. Отиваме да махнем кавичките на генерал Владимир Зейнов. Тук. Гошо да внимава, да знае къде са кавичките. Затварям го, стартирам отново. И така. Open диалоговия прозорец предизвиква отварянето на място, където е нашият файл. От работния код нататък. И разбира се, че initial директорията може да е навсякъде, където си поискаме. Тук казах cancel и можете да видите първия проблем. Тогава, когато имате затваряне на диалоговия прозорец с cancel, всъщност ние нямаме избран файл. И това е критична, т.е. неправилна ситуация. Единият начин е да го заградим с try catch, т.е. с начина на прихващане и обработване на изключение. Другият начин обаче е точно тук. Отварянето да става точно и само когато потребителят отговорил с OK. Затова ще предложим едно ивче. Цялото отваряне ще е условно, т.е. питаме, ако Open Dialog резулта можете тук да си помагате и да видите, че Open Dialog резулта връща Dialog Result тип. Dialog Result, който всъщност е с бутон OK, може да разберем какво става, е равно на Dialog Result .OK, т.е. е избрал наистина OK, като е излязъл. Тогава да ходи и да отваря. Т.е. аз продължавам нещата ето така. Значи, ако отговоря с Dialog Result OK, тогава отива и отваря файла. Иначе нищо, никакви действия няма да направим. Ще помислим за това дали има други действия, да проверим какво сме направили. Стартъп патът е всъщност място, има път, където са ресурсните файлове, има път, където е стартовия проект, има и път, където са екзе файловете. Аз избрах един такъв общ стартъп път. Разбира се, става бавно първото зареждане, но този компютър прекалено бавно го прави. Да започваме от начало. Вече ще покажа направо на готовото действие на SafeS менюто. SafeS менюто е направено аналогично на Open. Започваме с това как точно изглежда. Тук се използва Save Dialog Box. Save Dialog Box е настроен с няколко свойства предварително. Има и разширението Default Extension. След това е показан и с OK резулта. Правим с Rich Text Box Save файл. Метод на Rich Text Box съхраняваш файл. Първи параметър е файл name от Dialog Box, от Save Dialog Box, който идва. А втория параметър е формата. Използвала съм Rich Text формат, за да видите разликата в двата формата Plain Text и Rich Text Box. Добавила съм и тая процедура, която вече наготово ви казах, че ще използвате. Кръстила съм я Set File Title. Тук я извиквам в Open с пълният път до името на файла, а тук с пълният път до името
на файла от Save Dialog Box. Какво представлява тази процедура? Тя е наша вътрешна. Има модификатор Private и един параметър S. Пълния път заедно с името на файла. Тази процедура трябваше да отдели името на файла от диалога и да го качи отгоре на заглавието на формата. Ето как изглежда тя. 2 реда. Мисля, че са достатъчни, за да направите точки на това. Сега ще изградим сейф. Сейфа работи тук като сейф, тук като сейф S. Т.е. тихичко, без да показва прозореца, съхранява, ако няма име файла, или пък вика процедурата готовата сейф S. За да направим процедурата сейф клик, т.е. тихо съхранение на файла, ни трябва променлива генерална, която да знае винаги има ли име файла. Това име е или от Open, или от Save диалоговите прозорци. Затова аз ето тук, под името на класа, ще декларирам променлива, която е private, т.е. вътрешна защитена, стринг, за да може да запомня името, пълният път на файла, и тя ще се казва файл N. Тази променлива в началото ще е празна. Тогава, когато да не е файл name, и да е файл N. Когато имам минаване през Save диалог прозореца, т.е. аз имам нужда от качване на името на формата, т.е. имам нещо в файл Save диалог прозореца, аз ще направя блок за цялата процедура. И тук влиза тази процедура за качването на името, а до нея ще вмъкна и моята променлива файл N да е равна на това, което ми показва Save файл диалоговия прозорец. Файл name, точка и запетая, затварям блока. Блока на Save диалога стана по-голям. Тази променлива моя индикатор дали имам име на файл или нямам. Тоест, абсолютно аналогично на Open ще направя така. Отваря, качва името. След това добавям файл N да е равно на пълният път, който обаче тук диалоговия прозорец ми дава. Готови сме. Долу на сейфа вече индикатора ни файл N всъщност ще е този, който ще каже: ако променливата файл N е равна на нищо или на 0, както съм писала в началото, т.е. не сме минали нито през сейф, нито през сейф-S, нашия сейф трябва да работи като сейф-S. Това означава, че аз викам процедурата CFS клик, защото е готова, с двата и параметъра, които са сендера. Викам процедурата само с нейното име. С двата параметъра сендера, източника на всяко събитие, и самото събитие, което те са манипулатори на те са параметри на всеки манипулатор на събитие и на мен ми е достатъчно само да прихвана тях. Ако не е обаче, аз какво трябва да направя? Да сейфам с това файлово име, файл N. Така че аз ще направя тих сейф, ето така, като на място на първия параметър стои вече не нещо отваряно или избрано от диалоговите прозорци, а стои точно и само моята вътрешна променлива, носеща вече пълният. Ето така. Най-чистичко изглежда и подреденичко. Значи тук се вижда разликата между Save-S или пък тих Save, който просто използва вътрешната ми променлива. Стартираме да видим какво сме направили. Сега трябва да изпробваме New, CFS
и клик, значи на CFS просто трябва да изпробваме дали разширението по подразбиране, което там горе направихме, той вече не иска да ми обслужва. Процедурата Set File Title е вътрешна моя, няма значение на кое място ще я напишете. Важен е модификатора Private, за да може да видим и да я викаме само ние в нашия клас. Пиша текст, нямам име. Натискам Save. Той работи като CFS. Давам име някакво. Задължително трябва да се качи и залепи разширението RTF. Това сме го написали с текста по подразбиране, с разширението по подразбиране. Качи се горе, добре работи. Сега искам да работи, да правя промени. Това е следващото нещо, което ще направим, да ме хваща дали има промяна или не. Сейфа работи тихо в това име, защото го има. Добре изглеждат нещата. Отивам, значи, да направя умното затваряне и отваряне. Я да видим сега какво трябваше да направим. На Exit остана нещото. На Exit трябва просто да кажа формата, т.е. this.close. Т.е. затвори формата, тогава когато имам само един диалогов прозорец, това е достатъчно. Сега трябва да изградим логиката, ако има някакво съдържание, цялата тая процедура по отварянето или по затриването на съдържанието да не работят. Тоест ние трябва да напитаме модификатора, свойството modified на rich textbox или започваме с new. Тук ще изградим преди основните действия. Значи основните действия са готови, трябва да се изгради логика преди тях, така да се налепват нещата. Modified е променлива, която казва true false. Значи ако има промяна, modified равно на true, т.е. може да не го пиша, защото е самото то логическа стойност. Тогава трябва да извикам save диалогов прозорец, който връща резултат от messagebox.show и какво да има вътре. Тук трябва да има стринг за заглавие, промпт. Отново имате. След това трябва да има messagebox buttons. Yes, no, cancel. И може би някаква картинка. Messagebox icon. Question. Този диалогов прозорец връщаше резултат. Резултатът трябва да е от тип dialog result. Dialog result. Някаква променлива out тип dialog result ще направи питането, ще съхрани отговора OK или Cancel и след това какво да направим? Ще има грешка.
this string caption. Тук продължаваме и започваме да видим разликата с потребителя. Да, тук мрънка заради скобите. If A е равно на dialog result.ok, т.е. той иска да съхранява файлове, тогава аз какво да направя? Ами да извикам оная гъвкавата процедура, която направих преди малко. Значи, ако иска да съхранява файловете, ще извикам menu save. Нещото, което прави save диалога, с двата параметъра sender и a. Ако той е отговорил cancel, нищо не трябва да правим, така че аз ще го оставя накрая. Ако е направил A е равно на dialog result .cancel, result .cancel, просто трябва да избягам и да прекратя събирането на процедурата, а в останалия случай, т.е. при no, значи съхранявам, отивам и правя основното действие, clear, например. Бягам от процедурата без това основно действие, no просто предизвиква основното действие. Тук може много да се говори още, но един от възможните начини на правене е този. Не го научавайте наизуст, прилагайте нещо ваше. Същата идея, след като проверим дали работи, ще сложим на всичките места. Проверяваме дали работи. След стартирането и проверката на New ще е ясно, че всичко това работи вече безупречно и ще имаме просто copy-paste на Open, на Exit. Изчакваме стартирането. Имам нещо и правя New, където го написах. Ето го сега в диалоговия прозорец. Да. Хвана, че не съм го записала. Не затрива. Имам промяна. New. Да. От какво има сейфа? Сега да поговорим за Rich Text Box Modified. Rich Text Box Modified трябва да работи на всички места. Save клик. Може го пробвахме, че работи, пък то не иска да. Може би тук.
Ще пробвам с празен стринг без null, да видим каква е ситуацията. Хайде да. Сейфа не работи добре, но ще го отработим това в час. Тук трябва да има точно такава ситуация. И така, нека да се погрижим за Modified. Modified вече работи сама. Аз ще го сложа това както трябва. Сейфа е проблема. Всичко това трябва да отиде и да се сложи на Open прозореца. И в Modified всичко това, което е направено, значи просто долепвам целия блок така. Тук може би загубих скобата. Тази е излишната. Просто пред основните действия да сложите Modified. Ето това искам да не стане. След това отивам и правя същото на Exit. На CFS нямам проблеми. На Exit ляпкам отново Modified. И нещата изглеждат така. Ако той каже Cancel, значи Close. Message box е Do you want to save? Ако каже да, трябва да направи Save. Ако каже Cancel, трябва нищо да не прави. Ако каже... И така, да изградим още на едно място тази форма. Това е на Close на формата. Тогава, когато имаме Close на формата, процесът е системен. И това да направя само return не е достатъчно. Значи, натиснали се на формата, натиснали се кръстчето, т.е. затварянето започва, няма да мога да работя и тогава ние търсим събитие, което всъщност да се закачи тогава, когато формата трябва да бъде затваряна или е започнала да се затваря. Затова ето тук избирам събитията от събитията на формата. Пак повтарям, трябва да изберем Closing, т.е. когато формата започва да се затваря. Тук виждаме един по-особен параметр. Отново е събитието, но Closing Event е системно събитие, т.е. се започва с затваряне в системата. Аз ще изграда същата логика тук, но на мястото на ретърна ще направя просто така. И точка cancel е равно на true. Тоест, тук, за да спра системния процес на затваряне, пипам параметъра на събитието и в момента му казвам, че забранявам канцелирането да стане факт. Тоест, трябва затварянето да бъде спряно. Тогава, значи, когато направя това, нещата изглеждат тъй. Ще започне затварянето, обаче в момента, в който той натисне ОК, трябва да отиде да съхранява. В момента, в който той натисне Cancel, затварянето трябва да спре. Това е нещо, което е различно от всичко до сега правено и обърнете внимание на него. Стартирам, разбира се, да видите как стоят нещата. Значи формата, когато се затваря, пак да кажа, от кръстчето, не от менюто Exit. Не е достатъчно просто да избягам процедурата, защото тя ще затвори формата и няма да има никакъв смисъл от моите неща.
Целият индикатор тук, който върши работа е Modified, а нашата променлива на сейфа файл N нещо не дава добри резултати. И така, имам промяна. Modified е факт. Ако кажа отказ, формата трябва да стои. Пак натискам, не искам да съхранявам, т.е. тя затваря формата и всичко изглежда добре. Значи, трябва просто да внимавате за това нещо. Какво не съм показала? Не съм показала форматирането. Форматирането е нещо, което всъщност ми изисква фонд Dialog прозореца. Той се нарича фонд DLG. Show. Виждате вече на Show, че има няколко параметра. Те са свойства на настройка на контролата преди това. Ще поговорим за тях. Show Dialog. Показваме шрифтовете. И сега, избрания шрифт трябва да се приложи на селектираното в Rich Text Box. Така че аз започвам да го прилагам. Значи шрифта е показан. Аз съм начукала всички параметри, които искам за селектирания текст. И на Rich Text Box на селектирания текст, Selected, искам да видите колко неща за селектирания текст има. Може да селектирате ръчно, може да селектирате All, вече си представяте какво ще има в менюто. Може да има на селектираният текст съдържанието, т.е. какво точно е селектирано. Alignment, Back Color на Selection, все едно да прави highlight, как да кажа, с маркер минуто върху текста. Bulleted, т.е. да му слагат списъци с точки. На нас какво ни трябва? Selection Font, т.е. нашият шрифт на селектирания текст. Виждате, че може да му пипам всяка една от характеристиките. И Bold, и Font Name, и ето го нейма, и сайза, и идентификацията навътре ли, какъв да е стила наклонен, болт, италик. Но аз ще кажа всичките настройки на селектирания текст да идват от фонд диалоговия прозорец, т.е. значи тук са свойството Show Dialog, не, ами фонд. Какво излезе на селектираният текст шрифта? Има всички негови параметри да дойдат от този прозорец, който всъщност е направен за шрифта. Тук сега ще покажа някой екстра за фонд. Първо да изпробваме дали работи. Нашия диалогов редактор горе-долу е готов. Направихме New, може вече би се сещате какво ще направя на бекграунда и на Copy, Cut и Paste. Чакам стартирането и ще покажем малко екстри. И така, пиша нещо. В момента, в който формат фонд показва се, аз избирам някакъв шрифт, ама трябваше да е по-разбираем човешки. Паутина линоtype 16, за да виждам резултат. Мога да кажа някакви други характеристики, т.е. пипнах поне 5 характеристики в момента. Ето виждате, че това се показва. Значи, ако искам да стане и цвят на шрифта, ето хванаме, че нямам промяна, не искам да запомня. Значи, малко преди за екстри в шрифта, може да изберете фонд Dialog, Show, какво точно още да се добави към този прозорец. Show Color. Искам да се добавя, и това са параметри, да се добави такава прозорче за color и съответно този color, който ще избера от диалоговия прозорец на шрифта, ще трябва да го приложа на Rich Text Box Selection Color. Виждате, че има такова, да е равно на това, което съм избрала фонд DLG Color. Тоест, добавя малко екстри към нещата, ако има такова нещо,
прозорче за шрифтовете, значи това прозорче за шрифтовете вече ще може да ми служи да сложа цвят на избраният от мен шрифт в Rich Textbox. Има и други неща, които може да се сложат, обаче това е задължително. Нашия текстов редактор е работоспособен. Остава да направим малко на Cut, Copy и Paste, за да може да видите съвсем конкретната разлика. Айде, стартирай се. Формат, фонт. Ето го панелчето с цветовете. Пак избирам монохром курсива. Тук избирам едно завидно количество болт италик, нека да бъде. И сега ще избера червен. Това означава, че нашия текст вече ще стане червен. Ето го. Подразбиране. New. Искам да съхранявам и съхраняването нещо не работи. Трябва да го оправим сейф от прозореца. Там може би трябва да пишем New File. New File, за да може да сме сигурни, че от никъде не е дошло и че няма нищо вътре в файла. Сега да отидем да покажа малко екстри, какво може да се направи на Undo. Просто си мисля, че кой знае колко сложно, но Rich Textbox тук просто предлага метод Undo. Готово! Какво ли ще стане с нашото меню Rido? Виждате, че има шорткатове. richtextbox.rido Rido. Какво ли ще прави копи, cut и paste? Rich Textbox. Вече се сещате, че просто ще питате има ли кът? Да, има. И кът е готов за да действа. Copy. richtextbox.copy. Т.е. вие включате само готовите функции, които ги има в Rich Textbox. Paste. Сещате се вече какво ще пишем. richtextbox.paste. И май сме готови да видим резултата. На Selected All вече забелязахте, че искаме целият текст да е селектиран. richtextbox.select All. Ето го метода. Отдела го видяхме. И май сме готови да изпробваме пълните възможности. Бекграунда ще го оставя на вас. Бекграунда всъщност казва на Rich Textbox бекграунда да дойде от някакъв диалогов прозорец, например от Color Dialog прозорец. Това ще го разработим допълнително. И така, с малки бъкчета на Safe S, аз мога да кажа, че нашия редактор е готов. Остава само да го съхраните и да видите мястото и пътя до него. Направихме го бързо, кратичко и много ясно. Изградихме OpenSafe, нещо да сме забравили. Силно сме забравили нещо, но в час ще коментираме още ситуацията. Или empty file. Modified на Rich Textbox се свърши цялата работа за съхраняването. Оставам на вас да изпробвате всичките възможности на контролите. Това е в общи линии. Видеото ни трябва да става много дълго. Аз ще пробвам последно и с това ще приключим. Продължаваме работата в час. Тук е просто индикатора файл N не е добре.
той трябва просто много добре да идентифицира дали има или няма нещо, за да работи тук като CFS, тук като Safe. Имам промяна. New. Да. И нищо не прави. Работи като Safe, а не като CFS. N. CFS. Ще го оправим. Ще предложи решение. Това беше за най-важното. Сейфате и предавате и това е положението. Можем да спираме. Продължаваме. Първо ще направим не със свойството Modified, а ще направим Save менюто. В Save менюто трябва да работи тук като Save, тук като CFS, защото Save се различава от CFS само по това, че не показва диалоговия прозорец. Започвам с Save. Откъде ще знам, че има име и не трябва да показвам диалоговия прозорец? Ами или от Open, или от Save диалоговите прозорци. Ако това файл name е равно на празно, или Save диалога е равно на нищо, значи за първи път се стартира Save диалога .filename. И ето как се оформя логиката. Ако или единия, или другия диалог са празни, и двата, ако са различни, или единия, или другия са различни от празни, не. Ако и двата са различни от празни, значи той никога не е минавал през Save. Това ще кажа аз. Значи, ако и двата са различни от 0, имаме нужда от CFS. Понеже CFS е направено, готово, просто отиваме и извикваме тази процедура. Ето я, ето и нейното пълно име. Тя има два параметра, да поговорим за тези параметри сега. Едното е сендера, е това, което контролата, която всъщност предизвиква събитието. И понеже всяка такава манипулаторска на събитие процедура има тези два параметъра, в нашите те се наричат отново sender, но са дефинирани горе, а тук само ги извикваме да се изпълнят със същите параметри. Ето е събитието, което възниква. Сендера е източника на събитието, което възниква. Значи, какво направихме? Ако имаме и двете празни контроли, файл, name. Ако и двете свойства са празни, значи той за първи път минава и трябва да му save s. В противен случай, т.е. else, той просто трябва тихичко и кротичко да направи ето този сейф, който прави CFS, без обаче да показва диалоговия прозорец. Ctrl-C. Готово. Тихо и кротко ще направи сейфа и ще продължи своята работа. Всичко, което прави CFS. Значи под старото име, защото една от двете е казала, че имам файл, този файл си направи CFS.
тук е хубаво да направим логика. Ако има отворен файл, то това нещо ще е причината да съхранява. Save диалога. Значи тук на това място трябва да стои или Open или Save диалога. Затова просто трябва да съобразим това нещо. И да попитаме малко по-подробно. If Open диалога е минал пръв, т.е. файла е отварян, неговото име трябва да е тук различно от празно. Тогава това нещо е всъщност не Save, а Open диалога. Значи името идва от отварящия прозорец. В противен случай Save диалога не е празен, т.е. сме минали първо през сейва. Ето как изглеждат нещата. Ако е минал Open диалога, с файловото име, с което съхраняваме е Open файл name. А ако е Save минал, Save name. Така или иначе името е качено на формата и ние ще можем да разбираме какво сме направили. Елса обаче вече има нужда от блок. Отиваме, ставяме и така. CFS, ако и двата са празни, ако един от двата е празни, питаме кой, за да можем да съхраним с неговото свойство FileName нашия файл. Готово. Изглежда готово. Веднага стартираме да видим ситуацията. Ето среща се по-бързо пъти. Процедурата setFileTitle има модификатор private. Хубаво е да ви обясня преди това. Модификатор private означава, че е вътрешна и никой отвън нашия клас не може да я използва извън нашето приложение. Ето ситуацията. Първо пиша нямам име. То се вижда, че нямам име. И тогава правя сейф. Сега сейфа трябва да работи като CFS. Това нещо трябва да е FIFA. Кой знае какво има в тези диалогови прозорци. Пиша.